Когато бях млад и свободен и въображението ми не знаеше граници, мечтаех да променя света. Като започнах да остарявам и помъдрявам, открих, че светът няма да се промени. Така че поукротих стремежите си и реших да променя само страната, в която живеех. Но и тя изглеждаше непоклатима. В залеза на моя живот, в последен отчаян опит, се залових да променя поне моето семейство, най-близките ми. Но уви, те не искаха и да чуят. Сега, когато лежа на смъртния си одър, внезапно прозрях. Ако най-напред бях променил себе си, тогава, чрез моя собствен пример, щях да променя семейството си. Вдъхновен и насърчен от моите близки, щях да мога да направя и страната си по-добра. А кой знае, може би дори щях да успея да променя света. С тези думи на един късно помъдрял човек ви казвам добро утро в Пътеки. Днес ще си говорим за промяната в нас и дали сме готови за нея. Гост в предаването ни ще бъде Мила Маркова, преподавател по йога от Варна. Албена Атанасова ще подпомогне процеса с промяната, като ни даде няколко ценни напътствия за себеусъвършенстването. Пътуването Мила Боги и Алекс са неотлъчно с нас, защото са ни вдъхновения. А Петя Штифлер отново ще ни приготви вкусна закуска. Хапваме и продължаваме. Здравейте! Днес ще закусим със сладки, но не каквито и да е, а с маслини. Вижте днешното ми предложение за вас. Аз съм Петя Штифлер. Гответе с мен! Солени сладки с маслини. Маслините се изцеждат от течността. С брашното, настърганият пармезан, маслото и разбитото яйце се замесва тестото. От него се откъсват малки късчета. Във всяко се слага по една маслина. Затварят се, притискат се и се оформят на топчета. Овалват се в сусама. Подреждат се върху хартия за печене в тавата от фурната. Пекат се в предварително загрята на 190-200 градуса фурна около 20 минути. Да ви е сладко! Мила Маркова е учител от Варна. Завършила е френска гимназия и френска филология в Софийски университет Свети Свети Климент Охридски. Преподава френски и английски език. Повече от 13 години практикува йога. Завършва курс за йога учители в Нашик, Индия и от 2009 година преподава йога в родния си град. А от 2017 преподава и йога за деца. Страстите на Мила обаче не остават само в преподаването в училище и с йога практиките. Тя се занимава от малка и с класически балет и с любопитство изучава техниката на Марта Греъм, за да танцува и до днес. Мила обича да пътува и да пише. Нейни вдъхновяващи статии могат да бъдат прочетени в списанието Йога за всички. Автор е и на специален йога календар. Семейството на Мила са музиканти, а самата тя свири на пиано. Музикалното, танцовото изкуство, йога практиките и ежедневните срещи на Мила с децата и носят най-голямото удоволствие в живота. Тя смята, че промяната е задължителна, ако иска човек да върви напред и да постига успехи. Добре дошла, казвам на Мила Маркова, която идва чак от Варна в тази ранна сутрин. Добро утро! Здравейте! Радваме се, че си наш гост в Пътеки. Благодаря за поканата. Мила, във времена на толкова много метаморфози, преобърнати мечти, представи и надежди, всичко се смени, май е време да обърнем повече внимание на промяната. Това е нещо, върху което всеки би могъл да помисли през целия си живот. Промяната не е нещо, което се случва веднъж, еднократно и което трябва... върху което трябва специално
да се фокусираме еднократно. Това е нещо, което това е един дълъг процес, който се случва от началото на живота ни до края. И е хубаво, ако имаме сетивата и сме съзнателни за това да следваме различните потоци, които ни подхващат и да се синхронизираме с тях. С този неканен гост коронавирус, доста неща в ежедневието ни и навиците ни се промениха. Според теб, лесно ли хората са готови към промяна? Според мен, това, което е най-важно в нашето собствено израстване, ще говоря от гледната точка на преподавател по йога, но това може да се обърне и в напълно общо човешки план. Винаги, когато някой за първи път влезе в залата по йога, например, казвам, че едно от най-важните неща за човек е да бъде, аз си преди малко го споменах, това е осъзнаването. Да наблюдаваш себе си във всеки един смисъл, да наблюдаваш себе си на физическо ниво, да наблюдаваш себе си емоционално, да наблюдаваш себе си и ако може в това какво се случва с теб на психическо ниво, с душевните процеси, които са всъщност много сложни, извинявайте. И оттам нататък. Как ти се промени и как забелязваш, че се промени начина на мислене, на живот, на твоите хора, които посещават йога при теб по време на извънредното положение и след това? Специално за този период, в който бяхме затворени и дори по някакъв начин и все още сме, това, което се промени първо, беше чисто физически, че ние не можехме да се срещаме и започна да става, срещите ни започнаха да стават виртуално. Но пък всяка промяна носи нещо ново. Виртуалните срещи ни помагат за това да се чувстваме по-спокойни, защото всеки може да практикува в домашни условия. Оттам нататък вече е, според мен, всичко зависи от способностите на конкретния учител да предлага теми, да предлага практики, ако става въпрос за йога, а може да бъде и за други неща, да предлага достатъчно интересни теми, които да вълнуват хората и да ги задържа около себе си в своето поле зрение. В началото на предаването започнахме с една притча на един мъдър човек, който в края на живота си осъзнава, че е имало смисъл първо да промени себе си, а не да се опитва да променя другите около него. Защо ни е толкова трудно да погледнем първо в себе си, че промяната се изисква първо в нас? Защото непрекъснато сетивата ни са обърнати навън. Ние непрекъснато най-вече зрението ни ни управлява, както и останалите сетива. Тоест ние непрекъснато търсим в света около нас истината за самите себе си. Докато е много трудно да проумеем и да стигнем до тази идея, че всъщност това, което носим със себе си, това е, което ни определя. То е и много трудно да бъде открито понякога от самите нас. И затова казах и още в началото, че е един много дълъг процес, тъй като аз също се интересувам и от психология, много харесвам школата на Юнг. Той дори за себе си говори за това, че до края на живота си не счита, че е станала една цялостна личност, както нали, терминологията, която той използва. Човек, който се стреми към самопознание и себеосъществяване. Затова казах, че това е един процес, който продължава от началото на живота ни до края и от изборите, които правим, пак го повтарям. Иначе, когато човек достигне до момента, в който пожелае да надникне в себе си,
Оттам нататък пък отваря вратата към много различен свят. И тогава може би промяната става по-лесна. Ами, може би, всъщност, не мисля, че има нещо лесно в света. Всичко е трудно. Започва един нов живот, може би така, може да го определим. Промяната е немислима, ако човек не осъзнае, че е наложително да бъдат пренаредени приоритетите в живота му. Наскоро в България гостува създателят на метода пренареждане на матрицата Карл Досън. С него разговаря психологът Марти Иванова. Пренареждане на матрицата с техника за емоционална свобода за едно от върховите места по ефективност, лекота и бързина на случването. Негативните модели, с които се борим от години, с всевъзможни терапии, се изчистват и качеството на живот видимо и бързо се променя и подобрява. Здравейте, аз съм Мартина Иванова, терапевт и преподавател по енергийна психология. Техниките за емоционална свобода ТЕС са сред най-известните, популярни и все повече набират скорост сред хората, които търсят начини бързи и ефективни да се справят с проблемите в живота, с които се срещат. Има и по-дълбоко направление в енергийната психология. То се нарича пренареждане на матрицата. Базирано е на ТЕС, но проблемите, с които се справя, са още по-големи, в още по-голяма дълбочина и с по-голяма ефективност. Пренареждане на матрицата е терапевтичен метод, достъпен както за хора, които търсят средство за помощ да си подобрят живота, така и за професионалисти, които прилагат помагащи професии. За нас е огромна чест, защото Карл Долсън, който е създател на този терапевтичен метод и днес е наш гост в студиото. Нямам търпение да ви го представя. Това е прекрасният Карл Долсън. Каква е разликата между ТЕС и пренареждане на матрицата? Okay. So put this simply. EFT is very good at trauma resolution. Просто казано, ТЕС е много добро решение за лечение на травми, тъй като много хора осъзнават, че техни предишни преживявания, спомени, провокират проблемите им в настоящото от всякакъв вид. Например, проблеми с общуването, проблеми във връзката им с партньор, парични проблеми, най-общо казано, всякакъв вид травми от миналото рефлектират в настоящи житейски ситуации. С помощта на ТЕС, хората на подсъзнателно ниво създават положителни събития, които им носят позитивни емоции. Как намираш реакцията на хората, Карл? Лесно ли разбират какво е това пренареждане на матрицата? Приемат ли го добре? There's a different terminology used in Bulgaria, which is kind of reorganizing the field. Има различна терминология. Матрицата е енергийно поле, което се създава от хората. Всички ние сме свързани с това поле енергийно. Независимо дали сме християни, будисти или индийци, независимо каква религия изповядваме или национална принадлежност, ние сме свързани енергийно. Повечето хора имат изградени представи за себе си от миналото, като например, не съм достатъчно важен, не съм обичан и тъй нататък. Тези вярвания създават голям стрес и ни влияят и като възрастни хора. Те си изчиства спомените от травмата. Случва се така, че вие сякаш сте инженер на паметта си. А каква е ролята на вярата в това човек да повярва в себе си, в възможностите, които има и в осъзнаването, че може, има силата да промени живота си, да се изцели и да направи положителна промяна? So yes, the wonderful thing about these techniques that we teach, EFT and Matrix Reinforcement, is... С тези техники ние не лекуваме хората. Те се базират на самовдъхновението на клиента. Хората сами си помагат. Емоционалната им свобода зависи от самите тях. Те сами са инженери на спомените си, осъзнавайки какво точно се случва, какви са нагласите им. Ние само подпомагаме процеса, насърчаваме ги. Много е лесно да се научи. Не е необходимо да се ходи с години в университет, не се нуждаете от доктори, психолози и други специалисти. Като им даваме тези инструменти, ние помагаме на хората, на семействата им, както и на техните приятели да се чувстват по-спокойни, щастливи и уверени в себе си. Това е важно за всяка една държава и нейния народ. Ето защо пътувам по целия свят. Привилегия е, че България има треньор като теб. Имаш ли нещо финално, което би искал да кажеш на зрителите на БНТ и на Патеки?
Действително се наслаждавах по време на престоя си в красивата столица София. Възхитен съм от невероятните хора, с които се срещнах, красивите сгради. Заповядайте да видите красивата страна и красивите хора в България. Ако имате нужда от помощ, свържете се с Мартина. А какво е най-важно човек да направи най-напред, за да поиска промяната в себе си, според те? Отново ще повторя за себеосъзнаването. Най-напред, естествено, да имаме силното желание за нещо. Мисля си, че не е необходимо, когато става въпрос за себе осъществяване и израстване. Не е необходимо дори човек да се занимава с някакви духовни практики, така наречени в кавички, които много често вече се споменават. Мисля си, че всеки един човек за себе си трябва да открие тази любов. Няма да го нарека страст, защото страстта обикновено ни кара да се замислим за нещо, което е необуздано и което ни владее на чисто физическо ниво. По-скоро е онова силно вдъхновение или онова занимание, което ни кара да трептим от радост. Дали ще бъде танц или готвене или градинарство или каквото и да е, което да ни кара да се чувстваме добре. Оттам нататък, когато се появи радостта в живота ни от това, че правим неща, каквото и да е, да, и което ни носи някакво вътрешно удоволствие и удовлетворение, тогава се появяват и отговорите на някакви въпроси, които дори може да не сме си задавали конкретно, но започва да се появяват някои просветления, така да ги наречем. Да те попитам по-рано защо и какъв момент се налага и усещаме, че се налага да променим курса и да тръгнем към промяна. Тъй като света около нас е като едно огромно огледало, в което ние непрекъснато се оглеждаме, преди малко като говорихме за това, ми се искаше да кажа и това. Света около нас отразява вътрешната ни нагласа към него. И когато в един момент душата ни достигне до един момент на кръстопът, да кажем. Да. Тогава се появяват и външните обстоятелства, които ни показват. Не винаги това може да е в добър план, както в началото. Нали? Може да се прояви чрез болест или чрез някакви други неприятни обстоятелства, които се случват, когато и това прави още по-трудни оттам нататък нашите изхода, задачи. Да, излизането от тази ситуация. Но, както казваше моята баба, единствено от смъртта няма изход. Така че, колкото и трудно да е, въпреки че когато човек е в такава ситуация, наистина се чувства в безизходица и е много тежко, но винаги може да се намери някакъв лъч светлина, за който да се хванем. И да оттам нататък да разберем как да продължим. Какви по-практически съвети би препоръчала в тази посока на нашите зрители? Преди малко казах, че първото, което според мен е важно да се направи, човек да намери какво му носи лично удоволствие и да го практикува колкото често му е възможно. Следващото нещо е, за което и аз много държа, и като освен, че преподавам йога, аз съм и учител и се занимавам и с деца. Това, което е много важно, е образованието. Но в много широк смисъл. Имам предвид не конкретно да ходим на училище, имам предвид да се четат много книги и когато и да се интересуваме. От да запазим тази тръпка към живота. Защото ние не откриваме топлата вода. Вече всичко е казано и направено.
така като наблюдавам от 20 години насам, тенденцията е да се преповтарят общо взето модните течения, следват един път, който вече е бил изминат, но малко усъвременен. Така че и в изкуството, в изкуствата, въобще тази сфера на живота, няма нищо толкова фрапиращо, иновативно, но важното е, когато човек се е натрупал база от знания, вече по свой начин да умее да играе с тях и да ги интерпретира, и тогава вече, когато ние намерим своя собствен стил, той се превръща и в стилане на живот. Да имаме по този начин да изградим своята индивидуалност. Много ценно. Тоест да четем повече, да имаме повече информация и, както каза, да търсим хобита, които да ни подкрепят. Обаче в крайна сметка повечето от нас сме свикнали и търсим сигурността във всяко нещо и не винаги приемаме тази постоянна променливост, която живота ни поднася. Как да се справят хората, които търсят постоянно сигурността? Да, това е нормално. Нашият физически ние сме създадени така, че да не искаме да се променяме, защото на съвсем чисто развитието ни от клетъчно ниво, филогенетичното ни развитие в нас е застъпено това. Когато мозъка вече е намерил, създадени са някакви пътища, които са сигурни и които са ни познати. Умствените процеси са така. За нас е по-удобно да следваме установеното, защото то е сигурно. Тоест подсъзнателно ние е закодирано това чувство на сигурност, да търсим тази сигурност. Да, и това е нормално. Съвсем конкретно, много е хубаво да изградим една здравословна връзка със собственото си тяло. Това е първото нещо, което човек може да направи, за да не се подава на панически атаки, например, на усещане за страх. Как точно се изгражда такава връзка със собственото тяло? Занимание с тялото, спорт или йога, или някакво друго учение, което човек си избере и предпочита и отговаря на личния му характер и темперамент, ако искате. Да. Но е много важно да имаме наистина усещането за своето тяло, как се движим в пространството. Продължаваме след малко. Мила, много интересно започна разговора и много дълбоко, но преди това нека да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и след това се връщаме в студиото. Чували ли сте за ефекта на обзора? Това усещане, което астронавтите изпитват в космоса. То се изразява в промяна на съзнанието на наблюдателя, който започва да възприема планетата Земя като малък, крехък оазис сред празнотата. Но какво можем да направим ние, обикновените хора, за да отключим това осъзнаване и да се свържем по-дълбоко с природата? Можем да започнем като излезем навън и станем отново деца. Да погледнем на света с девствени очи. Винаги всичко да виждаме за първи път. Да се потопим в усещането за природа и да му се насладим. Да изключим за момент от матрицата и да се опитаме съзнателно да се свържем с красотата, която ни заобикаля. Да се вслушаме, да наблюдаваме и да откриваме малките детайли. Да бъдем любопитни и смели. Да си позволим да се насладим и да си зададем въпроса: кой съм аз? Да комуникираме и да усещаме себе си като част от природата. Това е за мен промяната, която ще ни донесе не само лично щастие, здраве и красота. Това е и промяната, от която ние всички се нуждаем, ако искаме да избегнем фаталните последици от климатичната криза.
Страхът от неизвестното и несигурността май никак не може да допусне промяната. Стигнахме до това, че трябва да се опитаме да опознаем човешкото си тяло. Първо, това е първата стъпка. Как да преодолеем това чувство на несигурност отново? Най-добре, ако човек се чувства прекалено изгубен и неспособен сам да си помогне, да се обърне към специалист. Дали ще бъде психотерапевт или, както вече казах, някой преподавател по йога или тайчи, например, или цигун. Има вече толкова нови техники за контролиране на стреса, да. Например, да, и за да си помагаме да се чувстваме по-спокойни в забързаното ежедневие. Така че има един израз на изток, че когато ученикът е готов, учителят се появява. При теб как се случи, е интересно? Ти как реши да тръгнеш в този път на самосъвършенство? Аз вярвам в това, че ние носим багаж със себе си от предишни съществувания. И според мен нещата при мен така се случваха, за да ме насочват да стигна до този, да изляза на този път. В началото, още когато бях ученичка, четях литература, свързана с йога. Когато бях студентка, аз учих тук в София, тогава имах много силното желание да започна да практикувам йога, но така и не намерих подходящото за мен място. И след това отново, когато се върнах във Варна, първо започнах с китайски учения, да се занимавам, така да кажа. Да. Това, което казах преди малко, цигун, бях избрала в началото, но в последствие се появи йога. И то съвсем не случайно. Как намери учител или книги? Кой е твой учител всъщност? Моят учител се появи съвсем наскоро, преди 3-4 години. И по-скоро той е като вид ментор на духовно ниво. Казва се Парамаханса Йогананда. Това е много известен Йогананда. Хората, които се занимават с йога, би трябвало да го познават като име. Да, но да сме по-полезни на зрителите, според теб, петте най-важни стъпки към промяната. Приемането, а след това какво следва? Точно това исках да кажа. И едно от най-важните неща е човек да не спира. Много често хората си мислят, и това е свързано с промяната и с живота, в който сме в момента, света, в който сме в момента. Всичко да се случва бързо, с едно щракване на пръсти, така никога не става. Нищо трайно не може да бъде създадено с ефемерни усилия. Това, което е необходимо за всеки да разбере за себе си, е, че е необходимо постоянство, дисциплина, сила на волята и друго нещо, което е много важно. Да речем, че ние сме в тези така наречени езотерични, духовни учения и литература, познания. Се говори, че ние сме хората, които се занимаваме със себе си, сме приели ролята на воина. Да. В един пак много широк смисъл. И сме тръгнали по един път напред към себереализация. До тук добре, но не трябва да се забравя, че пътя нито е прав и равен, нито е винаги светъл и ясен. Много често се появяват странични криволичещи пътеки. Много често пада мрак около нас. Първото нещо, което също трябва да развием в себе си,
когато се преборим със страха, т.е. пак на физическо ниво, е да придобием смелост, усещане за сила, в вяра, увереност в самите себе си. И тогава вече сенките, за които и сянката, за които говори пак в Юнг, ще спомена, защото е мой любим автор, няма да ни плашат толкова. И ще разберем, че не е необходимо винаги да бъдем на 100% будни, тонизирани, да можем да повдигнем 1000 планини във всеки един момент. Не. Трябва да разчитаме знаците на собственото си същество, и физически, и емоционално. И когато е необходимо да си дадем пауза. И да не се страхуваме от този момент, да спрем, дори за момент. Доколкото разбрах, ти се занимаваш и с деца. Как виждаш промяната при тях и те помагат ли ти, учат ли те в нещо? Разбира се. Пак на Исток казват, че най-добрият учител е този, който се учи от учениците си. И съм възприела този принцип и за собствен. Да се съмнявам в собствените си способности във всеки един момент, за да мога по този начин да се усъвършенствам. Желаем ти много успех за напред и те очакваме отново при нас. Благодаря ви. Пожелавам на всички зрители да търсят все повече и повече. И на вас успех. Благодаря ти много. Дано вашето предаване да срещне силен отклик у хората и да има силно бъдеще напред. Благодаря ти, какви хубави думи. Мерси. Как да работим, за да се самоусъвършенстваме, ще ни каже днес Албена Атанасова в своята рубрика «Йога, познание и начин на живот». Да видим дали това е толкова лесно. Добро утро! Днес ще поговорим за здравето на очите. Много хора носят очила или контактни лещи, за да подобрят зрението си. Очилата обаче всъщност не лекуват лошото зрение. А проблемите с очите често се влошават чрез тяхната употреба, което налага все по-мощни лещи. Според Аюрведа, очите са едно от най-важните органи в тялото. Всички 5 елемента играят ролята за поддържане здравето на очите. Земята управлява мускулната част на окото. Огънят управлява кръвоносните съдове, въздухът управлява цвета, водата доминира над бялата зона, а етера контролира слъзните пътища. Фактори, които допринасят за лошото зрение, са изкуственото и лошо осветление, продължителната употреба на компютър, гледане на телевизия, лоша диета, мускулна неефективност, психическо и емоционално напрежение, токсини в тялото и стареене. Противно на общоприетото схващане, дългите периоди на четене не увреждат очите, при условие, че умът и очите са спокойни през това време. Нека опитаме да не сме напълно зависими от очилата, а да ги използваме само когато е необходимо. Това ще помогне на очите да се приспособят и да започнат да функционират нормално. Навикът да се ходи с боси крака по тревата, пясъка и по земята рано сутрин или около залез се твърди, че има релаксиращ, благоприятен ефект върху очите. Това се дължи на рефлекторните връзки между ходилата и зрителните области в мозъка. Опитайте да застанете пред изгряващото или залязващо слънце и да затворите очите си за няколко минути. Да усетите ултравиолетовите лъчи, успокояващи и отпускащи очите. В йога има упражнения, които са ефективен начин за предотвратяване развитието на проблеми с зрението. Практиките помагат за облекчаване на различни нарушения, свързани с неправилното функциониране на очите, като късогледството, например, и дългогледство. Преди да започнем с практиките, е добре няколко пъти да напръскаме очите си с чиста студена вода. Направете това около 10 пъти и след това започнете упражненията. Тази процедура ще помогне стимулиране на кръвоснабдяването и като цяло тонизира очите. Тези, които страдат от сериозни очни заболявания, трябва да извършват йога практики само след консултация с очен специалист.
За първата практика седнете в удобна поза и разтрийте енергично дланите на ръцете си, докато се затоплят. Поставете дланите внимателно върху клепачите, без излишен натиск. Усетете как топлината и енергията се предават от ръцете в очите и очните мускули се отпускат. Останете в това положение, докато топлината от ръцете не се абсорбира от очите. След това отпуснете ръцете, като държите очите затворени. Повторете тази практика 3 пъти. Дланополагането отпуска и ревитализира очните мускули, подпомагайки коригирането на дефектното зрение. В следващата практика ще направим 10 бързи мигания с очите. След това затваряме очите за 5 или 6 дишания. Повторете мигането 10 пъти бързо и след това отново затворете очите и се отпуснете. Много хора с недостатъчно зрение премигват неравномерно и неестествено. Това е свързано с обичайното напрежение в очите. С тази практика насърчаваме мигащия рефлекс да стане спонтанен, предизвиквайки отпускане на очните мускули. А сега седнете в удобна поза, ръцете са изпънати настрани и на височината на раменете, като палците сочат нагоре. Палците трябва да са точно в периферното зрение, а главата гледа напред. След това, без да движите главата настрани, фокусирайте очите първо върху левия палец, следва междувеждието, десен палец. Отново междувеждието. Повторете този цикъл 5 пъти, като дръжте главата и гръбнака изправени. Накрая затворете и отпуснете очите. В следващата практика се опитайте да погледнете максимално нагоре към тавана и останете 2 секунди. Погледнете надолу и останете за 2 секунди. След всяка практика нежно затваряме очите за няколко секунди. Това упражнение балансира горните и долните мускули на очната ябълка. Ще направим и кръгови движения с очите, като поставим ръцете в юмрук на коленете с палци, сочещи нагоре. С дясната ръка правим кръгови движения по часовниковата стрелка, а с лявата – обратно, като не забравяме да следим палеца, без да движим главата. Ротационното гледане подобрява координираните дейности на очните мускули. Ако ви се налага да се взирате в компютъра отблизо дълги часове, на всеки 30 минути откъсвайте поглед от компютъра и правете дланополагане. Можете също така да навлажните памучи с чиста органична розова вода и да поставите върху затворените си очи. Отпуснете се за 10 минути. Органичната розова вода има охлаждащ ефект и е особено полезна за уморените очи. Един от съветите на Аюрведа за подобряване на зрението е използване на гинко билоба. Тази билка, освен че подобрява зрението ни, предпазва от глаукома. Но гинко билоба не трябва да се дава на деца или на диабетици. Може да включите в диетата си и бадеми. Омега-3 мастни киселини, витамин Е и антиоксидантите в бадемите подобряват зрението. Те също помагат да подобрим концентрацията си и паметта. Може да ги консумирате сурови или да ги накиснете за няколко часа и да приготвите паста от смлени бадеми с чаша мляко. Зрението се влошава поради прекомерна употреба, напрежение, липса на почивка и липса на хранителни вещества, като бета-каротин, съдържащ се в много зеленчуци и плодове. Затова в менюто ни е добре да присъстват повече зеленолистни зеленчуци и моркови. Добавете също сладки, сочни плодове и гответе с куркума, кимион, кориандър и сминдух. С тези съвети и практики се надяваме, че ще запазим зрението си в отлична форма. Довиждане и бъдете здрави! Нашия малък експерт Алекс отново е тук, за да ни каже своето мнение по въпроса за промяната. На нас пък ни се иска това момче да не се променя. Да видим какво ни е подготвил Алекс. Здравей, Алекс! Здрасти! Знаеш ли какво е промяна? Да, промяната е промяна се времето и се промяна сезон. Защо е важно хората да се променят? Защото така стават по-умни и по-големи. Ти искаш ли да се промениш? Да, защото така няма да остана малък. Какво искаш да промениш в хората? Не изхвърлят животните, защото са тъжни и не могат да живеят без домашни любим, без хора. Може ли да растем без да се променяме? Не, защото планетата се върти и не цапаме планетата. Довиждане!
Днес си говорим за промяната, но има едно нещо, което никога не искам да се променя. Желанието за пътуване. Не знам как се получава, но щом стане дума за пътуване, първа съм опаковала багажа си. Да видим редакторския екип на Пътеки къде ще ни заведе днес. Днес ще пътуваме без куфар. Всеки човек в един или друг момент се чувства изгубен. Някои хора го изпитват, усещайки се като че да са били на автопилот. Заседнали, тревожни или оттекчени. Много хора казват, че пътуването е разковничето да се намериш, когато се чувстваш изгубен. Те планират екзотични приключения до Индия, Южна Америка, Африка и къде ли не още. Пътуващото приключение може да ви подмлади и да ви отвори нови перспективи, но не е нужно да бягате до Бали, за да намерите себе си или да направите нещо друго, което да ви промени към по-добро. Всъщност, колкото и да сме далеч, не можем да избягаме от себе си. Няма нужда да бягаме на хиляди километри от дома, за да си отговорим на въпроси, защото те най-вероятно се намират на една ръка разстояние. Кои са най-добрите места, които могат да ни помогнат да променяме себе си? Първо, да бъдем близо до вода. Ние сме дълбоко биологично свързани с тази живототворност. Водата увеличава способността да се фокусираме и да се успокояваме. Така че ще намерим хармония и мир, когато посетим плаж при изгрев, да усетим магнетичното дърпане на земята и да слушаме вълните как улесняват ума ни, да поседим край морето, край обикалящо поточе или безкраен океан, малка или голяма река или бълбукащ ручей. Това са местата, които най-добре ще ни върнат към това, което мечтаем да направим, за да се променим и да се чувстваме добре. И второ, да се качим нависоко. Изкачване на хълм, планина, връх са най-пречистващите пътувания, които може да направите за себе си. Качването на върха на висока сграда също е нещо добро. Вижте живота си от нов ъгъл. Ако наистина сте високо, ще забележите активността на света под краката ви. Ще видите величието на облаците и далечния пейзаж. Ще разпознаете мястото си в света и ще намерите пътеката към себе си. Светът не е, за да ни прави щастливи. Светът е, за да ни предизвиква и стимулира към пробуждане. Ако има нещо постоянно в хода на живота ни, парадоксално това е промяната, защото промени ни спохождат през целия ни жизнен път. Очаквани или не, желани или не, промените рушат старото и изграждат новото в живота ни. Още преди повече от 2000-летия древногръцкият философ Хераклит заявява: всичко тече, всичко се променя, и с това обобщава една очевидна и въпреки това винаги изненадваща закономерност в живота. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново в следващата неделна сутрин, когато ще ви срещнем с един от най-големите български съвременни дарители и будители – професор Минко Балкански. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.